Учим се да правим UFO. Изглежда уникално този трик, UFO-то. Наистина е много интересен. UFO се прави последния начин. Имаме Airplane, перфектното подръпване, знаете, може да гледате видео урока. И след това накланяме целия кен на 90 градуса. Ето така. И от тук, приклякането може би е най-добрият съвет, който мога да дам. Приклякането и съответно даваме навън или навътре, за да може да тръгне да се върти и да направи... Всъщност това е един джъмпинг стик настрани. Така че правим това. И когато сме най-долната позиция на клека, всъщност изхвърляме и кена започва да лети нагоре. Така. И наблюдаваме най-вече сарадото. Сарадото, когато се върти, най-много го виждаме него. И целта ни е не просто да замахнем отстрани супер бързо, ами да приближим в момента, в който лети отгоре, да приближим тамата към спайка, за да видим къде е и тогава да направим UFO-то. Много готин трик. Със сигурност доста труден трик. Камо ли няколко UFO флипа, примерно двойка. За малко. Така че това са ми съветите за UFO. Тъгнете ни, когато успеете да го направите. Успех!